Здравейте на всички, аз съм Boy99 и сега ще играя Slenderman, 7-ма улица, която е 6-ти мап от поредицата на Slenderman. Да видим, сега няма си никаква представа какво става тук. Май сме легнали на земята и сме заспали. Сега тук 7-ма улица пише. Това цялото ли 7-ма улица? Явно да. Няма си представа какво ще стане тук. Наистина, че няма си представа. Така, тук какво имаме? Някакъв магазин за дюшеци или какво, не знам аз. Да тръгнем от тук, пулсът ни се ускорява, нещо става тук. Тук някакви вентилатори има, климатици. Това там е бележката. Да, това е бележката. Но няма защо е, че тази игра е още в разработка. Я ни копиш тука. Take over your mind. Take over. Чай сега, как мога да го вземем? Добре, взехме едното. Почва да стоя дум. Този шум. Е там май има още една. Да, е там виждам още една снимка. Върнем към нея. Тука. Може да тичаме още по-добре. Само искам Slenderman сега да изкочи пред мен и не... Добре, айде. No escape. Добре, айде. Що няма да имаме изход? Още една. Nowhere is safe. Няма изход тука. Май става тука. Ние тук се изморяваме дори. Тук дори се изморяваме. Тук тичаме. Става тук нещо. Аз дори настръхнах. Боже мой. Там някъде се появи. Сега тук земетресение ли имаме? Какво става тук, бе? Беги! Не мога. За нас ли? Тук е диент. Бягай, бе. Мацко, бягай. Малко се настръхна. Сега тук ли ще ни излезе? Няма го. Човек, знаеш колко е страшно това. Тук повече снимки и не виждам. Май се въртим обаче в кръг. Хора. Той е там. Той е там, зад нас е. Зад нас е. Още е там. Не. После ще ти правя клипчето и ще видиш. Мале, той застава с всеки ъгъл, бе. Мале, търсам... Да, бе, да, само да ме гушне. Да, гуш и после някакво... Тук ли? Аз правя сега видео. Аз снимам сега. Не знам после като работим клипа. Ще видя. Мале, как да избягам от това, бе? Здрасти, Слендърмен. Как си? Мале, фанаме. Край. Аз отидох към него всъщност. Да, бе. Аз... Continue и...